Здравейте, приятели, аз съм Илян Маринов от ForSales.bg. Да, ето този сайт тук, а днес ви нося един продукт, който е много готин, много стилен и с множество функции, както винаги. Това е, според това, което можете да видите, има нещо общо с телефон, има нещо общо с цветове, светлина. Дайте да го разопаковаме и през това време ще ви разказвам какво прави. На първо място искам да ви кажа, че това го тествах преди да снимам видеото. Защо? Защото понякога има неща, които не са точно както аз очаквам и искам да се уверя как работи точно. И тогава стана един проблем. Поне така си помислих аз. Не работеше. Ама то не че не работеше. Нещо работеше, друго не работеше. Си казвам, това нещо е повредено. Ама не, не беше повредено. Всъщност, това нещичко има вградена батерия. Оттам започвам, има вградена батерия. Така че като го пуснете за първи път, ако нещо не работи, с USB Type-C кабел, който е и вътре тук в кутията, го включвате да се зарежда към някакво зарядно. Когато го включите и постои малко така, тогава вече ще работи с всичките си функции. Аз въобще не осъзнах, че има батерия вътре в него и тя трябва да се позареди малко, за да се съживи, да сработи и така нататък. Та, това е първото нещо, което искам да ви кажа. Ако си купите този продукт, имайте предвид, че не е повреден, просто трябва да го включите в зарядно. Тук има някакви инструкции, които са и на английски. Това е хубаво. И, значи, първо има вградена батерия. Вижте как изглежда, когато не е включено. Това нещичко свети, след малко ще го видим, а тук това е безжично зарядно, което работи с всичко. Дори когато го тествах, си сложих и AirPod слушалките тук и се зареждаха. Но, първо ви се обяснявам, искам да ви покажа интерфейса и след това да го тестваме. Защото не съм го тествал изцяло с телефон, да го свържим и така нататък. Първо има AUX, което означава, че с едно кабелче, даже някъде тук със сигурност имам такива, можем да включим от някакъв по-стар плеер, Walkman, Discman или каквото и да е, или компютър, можем да пуснем звук. И той да звучи от вградената тон колона. Като това нещичко, пак казвам, няма нужда да бъде включено в контакта. Можем да включим флашка в USB-то и от нея да чете MP3-ки, например. Можем да сложим microSD карта, което е най-практичният вариант, ако искате да си го носите някъде, за да не стърчи флашката, да не я щупите или нещо такова. И има Type-C USB, което е за зареждане. Така, това е интерфейсът, това, което има. От другата му страна има копчета за включване и изключване, което контролира и лампите, Bluetooth и друг режим да настройваш, защото има доста режими. Може да чете от всички тези устройства, които ви казах, може да работи с Bluetooth, има и радио. И след това бутони за предишна и следваща песен, също както и, доколкото разбирам, могат и разговори да се водят. Но сега ще разберем. Така, отскочих много набързо, за да го включим в USB-то, за да ви покажа как тук светва, не знам дали ще го видите, светва една светлинка, която индикира, че се зарежда. Това може да стои така, в смисъл най-стандартното е да стои на някакво бюро, нощно шкафче и така нататък. А това е типичният AUX кабел, който е мъжко-мъжко, жак, и можем да го включим тук отзад, ако искаме, примерно да използваме това нещичко, като тон колона за компютър, да си пускаме музика, или да чуваме нещо, или каквото щеш, да гледаш видеа и да чуваш звука от тук, от лаптопа, защото по принцип аудиото на лаптопите е гадно. Та, това е кабела, за който ви говорих. Те са много евтини, но аз заради работата ми имам много такива и най-различни дължини. Просто иска да ви го покажа. Най-стандартният AUX кабел си върши работа. Беше ми наблизо, затова го намерих. Така, добре. Включена е, може и да е изключена, обаче не искам сега да му пробвам батерията. Задържам за 2 секунди. И тук е малко светло, затова не виждате колко... А, всъщност виждате цветовете, да. Прерубивате представа. Има някакви различни опции за цветове. Сега май изключих цветовете, да. Има някакви различни опции. Аха. Ето сега започна свети в различни цветове и каза, че Bluetooth е включен. Така че сега ще свържим с него. Не съм го тествал това, за да го направим заедно. Така. Отивам на Bluetooth,
как ли се казва това, BT-2301. Ето тук можете да видите името. Няма да повярвате, колегата я е тествал и той да види, нали, като деца сме, да види той играчката как работи. И сега се свърза с неговия телефон. BT-2301, правилно името. Просто колегата, да. Цъкам. Изпилка. Добре. И сега мога да пусна, какво да пусна, за да нямам проблем с копирайт. Ще пусна нещо в YouTube, някакво видео. The subscribe button allowed people who liked my stuff to sign up to see more of it in the future. And as a creator, it gave me a channel of distribution to ensure that my future work was sent to those people. It was a framework for the distribution. На практика така работи. Ще го увелича до край само да чуете. My dreams come true as an artist. The follow is a piece of internet architecture that felt closer to magic than anything I had ever experienced in my life. Доста силничко може да бъде, имайки предвид, че това е просто някакво YouTube видео и нямаме никаква гаранция, че реално аудиото е както трябва, но пуснах си видео от YouTube. Можем да си пуснем музика от Spotify или нещо друго. Сега това, което обаче ще тествам е, понеже не съм сигурен, не ми е ясно, не пише на кутията дали поддържа телефонен разговор. Сега ще свънна на ония крадец на Bluetooth сигнал. От долния етаж. Чуваме ли се? Да, се чувам, а ти ме? Да, малко басово звучи, което е интересно. Добре е. Кажи 2-3 думи, те оставам да работиш. Ми, какво да ти кажа? Знаеш, в малко труден момент, пия си кафето все още. Така че, да. Добре, добре, айде пий си кафето. Работи, работи! Това ми трябваше. Прекъснах го пиенето на кафе. Иначе работи. Добре, да, работи разговор. Сега, другото нещо, което не съм... Значи, работи за разговор. Това е яко. Не ми беше ясно, защото на кутията, вижте какво пише. Wireless charging, което сега ще тестваме. 7 color selection. FM радио. Радиото някакво да го тестваме. Long standby. Което има предвид, че ако не се зарежда, пак може да работи, но не пише нищо за разговори. Така че това го тествахме и работи. И сега остава да ви покажа какво става, когато сложим телефон отгоре, който, моля ви се, нали, не ме разбирайте погрешно, телефон, който поддържа бежично зареждане. Ако вашия телефон не поддържа бежично зареждане, не го пише в характеристиките му, това няма как да го зареди, не е повредено. Просто така. Между другото, ще го тествам дори с протектора. Не знам дали можете да видите батериката от тази страна. Ето тук как свети в зелено, защото се зарежда. В момента е без кейс, но съм го тествал и с кейс. Сега аз на всичко отгоре имам метално такова магнитче отзад. Малко е сложно, но и с кейс работи, само да му нацелиш точното място. По принцип не е препоръчително да използвате кейс, като зареждате бежично, защото и се нагрява телефона и не е хубаво за батерията му. Без кейс работи безпроблемно, с кейс някой път хваща, някой път не. Но това е при повечето бежични зарядни, работи така. Това е устройството, което иска да ви покажа днес. Пак да повторим, има бежично зареждане, 7 цвята, FM радио, вградена батерия и всички други интерфейси, които ви показах. Можете да си го държите на нощно шкафче, можете да си го държите на бюрото в офиса или можете да си го вземете някъде като пътувате. Не е най-компактното нещо, като да си го носите като пътувате, нали? Но има пък тази опция. Така че е готино. Аз сега ще спра Bluetooth-а. FM. А, пуснах радио. Тук е радиото. FM. Ама хайде по-добре да не слушаме радио, защото ще имаме проблеми с копирайта. Това е, което исках да ви покажа. Работи си, готино е. Единствено, свържете го и го оставете малко да постои, когато го разпаковате за първи път, за да може да вдигне малко батерията. Ако ви е харесал този продукт, отворете описанието под видеото, защото там ще откриете линк към него. Но имайте предвид, че имаме много алтернативи, т.е. имаме само бежични зарядни, имаме само LED лампи, имаме
Абе, много вариации на всички тези опции, които видяхме тук. Също така, ако сте нови в канала, абонирайте се, кликвайки върху червеното лого на forsales.bg, за да не пропуснете нито едно от нашите следващи видеа. Аз съм Илиан Маринов и до нови срещи!